Обречен ли е Аста? Има ли място той в този свят? И какво се случва със Юно? Разберете само ако останете до края на видеото. Здравейте и добре дошли в канала на Kai Reviews. Днес се завръщаме с ревютата на мангата на Black Clover. 6 месеца след церемонията за гримуарите, бъдещите магиосници са изправени пред изпит за влизане в един от 9 отбора, за да бранят кралството. Съответно на самото място за провеждане на изпита има едни определени птици, които казват при хората с по-малко магия. Аста става направо като цяло гнездо. Ядосвайки се, той се блъска в някой. Всички знаем, че това е Ями, който е готов да счупи врата на момчето без магия. По този начин сме запознати с капитана на отряда Black Bulls и част от рицарите в него – Финрал и Гордън. А за тях се говори, че до един са някакви отрепки. Главният ни герой си казва, че не иска да попада точно в този отбор. Другите капитани се появяват и първият, с който сме запознати, е този, който ще води тази годишния изпит, именно капитана на най-силният отряд Златната зора – Уилям Венджанс, най-добрият кандидат за следващия цар на магиосниците. И той просто от нищото с магията призвава едно дърво, от което всички получават по една метла и така изпитът може да започне. Освен да изметат парка, друго не знам какво могат да направят с тях, но те се знаят. А самото изпитване ще протече последният начин. Кандидатите ще минат през няколко теста и след това капитаните ще изберат тези, които искат в отрядите си. А тези, които не са избрани, просто им липсват нужните таланти, за да се присъединят към рицарите. Като първият тест ще е летене на метла. Хари Потър или как? Казва, че всеки магиосник, който умее да се контролира магическите сили, може да лети инстинктивно. Това е най-простият метод. Тези, които не могат, нямат място на този изпит. И разбира се, както винаги, Юно е сред най-добрите, а Аста не може да направи нищо. Защото за да летиш, трябва да имаш поне малко магия, а както знаем, Аста има абсолютно нищо. Тогава се запознаваме с Секе, който изглежда все едно иска да помогне на Аста, но истинската му мисъл е, че ще изглежда по-силен, ако бъде сравняван с слабак като него. Сега преминаваме към финалният тест, който е битка, в която участниците могат да използват и гримуарите си. Беше очевидно направо, че Секе ще избере Аста, защото единственото, което е направил той до сега, е да вика. А битката приключва, когато единият участник се откаже или не може да се бие повече. Главният ни герой е ентусиазиран за битката, бил прекъснат от опонента си, който с голяма увереност буквално му казва, че е мишок и няма смисъл да се занимава повече и просто може да бъде победен да си ходи. В началото на двобоя, зададен от Vengeance, Секе започва с магията си, а уверен в победата си, той обяснява, че магията му е блокирана и го защитава, като връща обратно всяка противникова атака. Обаче не е пресметнал едно нещо, а именно, че Аста има антимагия и заедно с скоростта си той направо го посича. Заедно с радостта на Юно и очудването на всички, главата приключва. Според мен тя беше доста добра и успя да ни покаже още от този свят и уменията на нашите герои. Като оценка я давам 8,5, а любимият ми панел беше ето този с това как Аста разсича Секе. Ако не искате да изпускате нещата, които правя, може да се абонирате, да харесате видеото и да оставите по един коментар. Много съм благодарен, аз бях Kai Reviews и до следващия път. Чао, чао!